И здравейте, дами и господа, на играем Team Fortress 2 и както виждаме този тук прави генагъс много. Какво? Ето го, гледай са. Ода. Това ще е яко. И сега отиваме да ги бием. Няма какво да ги правиме. Освен да ги убием сините, защото те спечелиха една игра. Ето как е резултата. 2-0, за нас е 0, за тях е 2. 2-0, както виждате, поне ще трябва да май ще ги изравним след 12 минути. Аз съм правил с един сервер 200 кила, може да ги убия. Не знам, възможно е. Ще се муткат нашите тук, значи не трябва тези да са тук. Гадняри, само. Ох, живот. Ох, животче. Ето ги там. Аз ще мина по-напряко, че ме е. Ето тук. Ето хвърчат тела. Да, те са умрали. Търват. Така ще се реши. Оп, их някой. И някой го убих. Обаче не знам дали ще мога да го убия. А той еднъж. Аз па какво правя. О, фак. Ще го убия. Не, няма да го убия. Убима. Гадост. Да, не успела и той ни уби. Гадни са. Какво да ги правим? Ще ги убим. Няма какво да се правят. Пусна време. Аз гледам, защото дават папатаци в момента. Но аз искам да снимам, така че... И сега да ги видим. Значи тук лазер прицелил, значи тук има някой. Щом това или някой друг прави, не знам. Обаче то беше гаден, къде му уби. Колко кил има? Един кил. Слаб съм много. Сега какво да се прави? Слаб. Тук има спайове. What the fuck? What the fuck? Бягай. И убиха ме. Да, господа, както виждате, този тапанар ме уби. Но при всяка игра спечелена, например, ние сме сега сините и ние печелим тази игра и за нас се отварят нови итеми. Тя го убих. С 101 кил, как ще го поша права, не знам. Странах аз. Бой, тук да, само да дойдат. Само трябва да гледам да няма спай някъде, защото те спайове са досадни. Много са гадни спайовете. Този там да е спай. А ти си спай, май. Не, ти не си спай. Оп, убих един спай. О, да. И пак те сбиха. Те сините пак биха. Бягай до машината. Опа, опачиха. И те пак биха, дами и господа. Те ни разкърчиха направо. О, ще влезат до техния отбор. Ще влезат. Добре, няма. Няма да сажи. Я спре към отбор. Играчен спасим към отбор. Сакто. Я да им дали има място да тях да е. Их няма. Тук. Тази е добра писта с ракетка. Сега не са близо те, че ще ни направят на нищо. И сега няма спай, защото да я видях, че убих един спай, ама сега не знам. Спай... много, не мога, не вярвам за спайове. Вземи демидж, ама.
Обаче колко хора има бе? Те са 11 от 10. Те знаят, че те са силни за това. То, дали ще го килна много, не знам. Но, да ме справя, трябва да го направя. Айде, къде си бе, гад? Нека тази гад мръс. О! Шит. Шит! Спай! Какво? Биха ни пак! Не! Не! Бягай спай от тук! Убиха ме. Боже. Уда! Ох, влязох оде. Тези. What the fuck? Не мога влезе от те. No. И дами господа, ако имаше от ден нашия отбор Спай, ще да е много готино, но не ми няма. Има лиглювци само. То е добре, това само е бесите. Мисля така да е. Май е с такова. Сидите ме. Да. Ще ги направим на гъс. И дами господа, обаче там има картежница и ме страх да излезе. What the fuck? Бягайте бе, ще ви опърли тоя бе. Некадърници. То направо ще ви разкърти вие тук нашите гледи. Ето ми. Верно си беше. Кинове ми трябва медик. Бягай. От вече имам миниган в чече аз. Нещо правя тук. Не знам просто какво правя тук, някой умря вече. Взех си малко. Тук има, всичко си има тук. Айде, газ. Толкова. Че не си мисля, че... червен! Тук не мога да се муша. Колко ли кил ще направим, дами и господа? Ще видим. Но сега някой да няма спай тук, защото има някой спай, дим да ни няма. Тук има картечница. Да не са месали или да се връщам, да не се връщам, не знам, няма може да ме убият. Да, убих го. И дами и господа, направим дабл кил. What the fuck? Картечницата гадната. Те тук има тако. Аз ако мина от за тях, обаче тя ще му усети смотаната картечница. Не знам, трябва да я победим някак. Спай имаше, ама той си е наш спай, не е мърт. Да, ако искате, сега ви напомням, ако искате играйте с мен Team Fortress, ако искате играйте сам, пишете само долу. Ако искате да играете с мен сам Team Fortress, пишете отдолу в коментарите, харесвайте и не забравяйте да се абонирате за мен. Той си прави това нещо. Така. Взех си. Как? Той какво прави? What the fuck? Какво правите, бе? Убиха ме. И за малко. И тази гад мръсна. Яко е, но не знам. Да, аз съм за 6 кила на 4-то място. Ей! Поне 4-то място си е хубаво пак. Поне ние бихме една игра, начин имам нов итем явно. Сега ги направим. Нищо.
скелетри. Дай. Те са добри, защото си купуват тигите ми и за това. What the fuck? О! Майко ми. Спрете да гърмите, бе, шматки, нали за това? What the fuck? Те са много добри. Те гърмат. Не знам как ще оцелеем в тази игра. Само да нямаш някой долу, бе. What the fuck? Няма никакви долу. Ама те си добри, де, ама ние сме 1 на 6. Трябва 5 още игри да бием. Охо. Ще умре. Ала. И той сигурно е тук. Ето го е пред вратата. Ай, фак. Бе, нещо правилно, някой има хейт на някой. Фак. What the fuck, бягай да взема живота. Не, няма торта. Не, как ще оцелея? What the fuck, как ще оцелея? Как? Няма как да оцелея. Да, торта. И да, ми успя сега трябва да стегнем, защото ще ги направим на нищо. Какво? Кой беше? Някой? И да, ми успя, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате. Айде, чао.